Ето ни в Братислава! За тези, които за пръв път не виждат, препоръчвам ви, гледайте Предните клипове, предните влогове. Така, дотам е началото, там тръг всичко започна. Тук вече сме изморени. Тук транспорта е евро и 10 цента. Малко ефтин, малко по-мизерен, но нормално. Тук към някаква временна изложба, нещо, някакви келтски монети и Artworks. Музей, нали? Смисъл, какво да очакваш? Това са Artworks. Това са Artworks. Те наистина са Artworks. Никой не обиждам, но като чуеш музей, най-известният ти музей в замъка и кажеш, че има временна експозиция на Artworks. Това ли е временната експозиция на Artworks? Градинката отстрани и замъка отстрани изглеждаха много по-ярки, отколкото вътре. Вътре беше супер странен замък. Ние очакваме да е нещо старинно, как са живяли хората, това. Както обикновен замък. Да, той буквално беше модернизиран, вътре имаше някакви изложби, показахме ви модерния артворк. Да. И някакви други просто бяха празни коридори с някоя друга картина от едно време. И някаква кула, която беше супер жега. Така, вече сме в музея на Братислава, който е за града Братислава. И се намираме в първата зала, където има различни предмети, дрехи от 14 век. Всъщност тук са им най-старите изложени неща. Интересното е, че до затворниците имало и Medieval Ice Pits, които са служили като едновремешните ходилници. Защото къде ще си превреш мръвката, като заколиш прасето, лятото бързо се разваля. Не са нещо много впечатляващо, но бабите вътре... Бабите в музея са много сладки. Постоянно ни обясняват някакви работи, като турал гайдове са ни. Тук варите, там е много яко, варите такова, те ни някакви много милички. То не мога да се пипа, ние пипаме, тя гледа, нищо не ни казва. Да. Типчето. Нашата рубрика да пробваме неща от магазинчето. Да не сме капо. Взехме си копола. Въпросът е, че много малко знаят английски тук, да го имате напредит, но са много сладки хората и са любезни и винаги ще се разберете. Особено нас българите, защото тя примерно сега в магазина се случи пуска ми 5 цента, ето на техния език нещо 5, нещо е такова, това. Не ми каза 5. Нали, а пък започнах с hello, така че, но нека да пробваме кофола, което трябва да е кола с кола.
Пишем си вода. От Виена си го тачим. Наливаме си чешмяна вода от тук. Хубава не е лоша. Но другата ни рубрика, дали водата в чешмата става. Ето го тестера от това нещо. Ника ще кажеш. Малко е странно. На кой има вкус? Чудо нещо. Не кола, ама и нещо... Не мога да го пригадам. Леко портокалово, ама Да. не като те във Виена шпецето и другите работи. Не е кола и фанта микс, ами фанта, нещо друго, да. Здравейте от последния ни ден на почивката, комбинираната с Виена Братислава. Днеска сме последния ден. Утре се ставаме рано и ще си качваме самолета, така че сигурно утре може би няма да снимам. Видяхте предния ден Словакия. Не е най-интересната дестинация, но ще видим днеска дали заслужава. На спортния музей. Да, първа спирката на спортния музей. Ще се возим на Дунав на корабче. Ако успеем да го хванем, се качваме на кулата. Бе, има и днеска някакви Ще ходим на Мац кафе. Тук аз не съм се съгласял, но ще разберем дали ще ходим. Там закусихме за 2 евро, никъде във Виена за 20 евро. Да. Във Виена каква беше закуската? Тук ям. Пак е вкусно. Бабите или са много усмихнати, или гледат много сърднито. Абе, какво да ви кажа, балканска работа. Само дете не са от Балканите, ама горе-долу се чувствам на Балканите си едно. И като хора, и менталитет, и всичко. Ето това влак много бързо. По-бързо да лежи влаковете, шейче. Тъжното в Братислава, че нямат метро, пък имаш някакъв експонат за метрото. Той ме болна, да има най-горките хора. Искали за метро. Виж тук май пак пише. Той има? Да, метро. Да, дигитално метро. Защото нямат истинско. Имат план, имат всичко, не знам от коя година. Когато е било Чехословакия, обаче после Чехословакия се разпада и нямат финанси да си направят метро и проекта пада. После се опитвали нещо да го възобновят, ама не става. Ето той ме мечта да имат метро. Ама нямат. Дано някой ден мечтата им се сбъдне. А нашето метро даже е по-хубаво от на австрийското беше. Не, че беше лошо на австрийското, ама нашето новичко, особено трета линия. Това е за река Дунав. Всички държави, ето, тръгва от Германия, преди е минава през Югославия, Чехословакия, СССР, минава през СССР, Румъния, Унгария, България и Австрия. Ама те не са подредени обаче. Да. Това е реката така на карта. Ево. Так. През Австрия. Ето тук Братислава. Чехословакия, Унгария. Тук е Югославия, днешна Сърбия. И Румъния и България. Тук научавам, че едно време Братислава си имали собствени коли. То може би е станало след разпада на Чехословакия, когато Шкода е била чехословашка. И те си решили да си направят бас. Те си решили да направят бас.
Сега едно включване. От синята църква. Тя е много красива. Между другото, на мен много ми харесва. Въпросът е друг. По погрешка си взехме газирана вода. Случва се по Западна Европа. Това се случва само в Германия и в Австрия, но не, случва се и в Словакия. Както и да е, още едно интересно питане. Вие като си снимате партньора, когато си правите индивидуални снимки, давате ли си някакъв знак, че е направил снимка, защото не знае колко време ще позира? Мисля, че ме оплюваш, че не те снимам добре. Тя много зле ма снима с ъглите, но аз нямам проблем с това. Това ми е интересно. Казвате ли си някакъв знак и примерно едно време не си казвахме, се чуихме, що снимките излизаха размазани или разхвърляни. И почнахме вече след всяка снимка да казваме снимка или... Снимка най-често. Нещо друго повтаряхме преди на другите почивки. Да. Така става по-добре, защото не се бавиш пред заближителностите, да се чуи сега, да сменя ли позата, да не ли сменя. И да, така, ми е интересно. Това е много полезен тип. Мен ми е интересно дали хората го правят. Сигурно го има. Трябва да направим. След няколко преговора. Отидохме на мацкафе. О, има лапчика. Като е бил на 2 години от града. Нашия човек е Муцко. Муцко се събуди. Спинка и Муцко. Има и рибки. Аквариум. Тук имаме жълт стробери и коконо. Интересна комбинация лимонада. Лате с солен карамел. И водата отново ни я носят на двамата. И тук имаме Муцко. Той за водата ще е за него. Чуша водичка. Те вече изподбраха за всичко, ама до сега гледахме. Тук имаше... Снимат филм, камери, микрофони. Ние пак сме в центъра на събитията. Пак не се случка. Някакъв сериал, филм, не знам какво ще е. Нещо ретро. Може да е нещо известно. Мина там някакви актьори, това хората се снимаха с тях. Ние не ги знаем кои са. Може би някой словашки сериал, това. Примерно като под прикритие, това нещо. Снимахме на тази вайваща уличка, да хапнем. Намерихме този стритфуд, който вчера търсихме, но вече го намерихме. Как се казваш това нещо? Това нещо? Да. Това е някакъв сандвич с леберкезе, което е традиционно. Мисля, че е немско по принцип леберкезето, но явно и тук се го хапват. Къде се казва сандвич леберкезе? Леберкезе е самото месо. Пак сандвича са го кръстили на месото. Има краставички, лук и чедър. Ето, логото е на Шкода. Много интересно. Дори градският транспорт е на Шкода. И към нашата последна дестинация за тази цяла почивка. Уфа Тауъра. Който прилича на извънземна чиния. Комунизъма си казва думата и тук. Бузлуджа, само че на високо. Комунистите са обичали извънземни.
Второто не е Airbnb. Другото беше по-хубаво. Нощувката вече виждате долу. Тук има някаква стая, не знам каква е. Ей, туалетната. Започваме туалетната. Тук коридор, ще тук се влиза. Всичко малко парно. Да. Туалетна. Оп! До някъде се правят. Интересно. Цак, малка мишица. Джамче, всичко е точно. Сега ще ви разведем банята. Дай банята, ситни банята. Сетвам банята. Имаме кърпи, много се притеснявахме, че няма. Чай, приключи. Имаме кърпи. Имаме кърпи, защото в Airbnb пише няма Essentials. Нямаше да се свършат за нещо. Пише няма Essentials, не знам как сме го видели, защото Да. не гледаме такива работи, предполага се, че има. Значи има душ, кабинка, това, ама. Само 2 вечери сме тук, така че ще я издържим, не е проблем. Става, да. 2 нощувки ще спим тук, тъй че Да. никакъв проблем. И да, тук е хола, който сигурно нищо няма правим в него, но... Имаме фризер с някакви пържоли. Да, сигурно някой от тези Airbnb остана. Отпреди принтери, завеси, тук е някаква стая. И... Той си вече нашата стаичка. Леглото ни. Болничното легло. Малко е такова. Болничното легло ще видим дали е удобно. Малко... Да видим гледката. Гледката, да. Отваря. Гледката. Гледката е брутална, но имаме терас. Так. Оп! Добре. Гледката е добре. Това ни е Airbnb-то, на първия етаж сме. Така, за чекин, ако ще кажеш. Малко странен беше. Паролата долу. Най-сигурната. Отключва се с парола долу, ще снимам, няма проблем. Беше 1, 2, 3, 4. И по телефона я вика 1, 2, 3, 4 и... 1, 2, 3, 4 и после на руски. И аз делала инструкции и ми се кара. После отива Милош на етажа, в който трябва да сме. Там трети. Да. То се оказа, че нейният апартамент. И аз тръгвам пак да пиша паролата. И 1, 2, 3, 4. Тя отваря, вика. Да отварям нейния апартамент. Тя отвори. И се оказа, че сме на първия етаж. И така. Насме първо коридора. Дома забрахме покажем едно балконче. Коридора ни. Балконче. Освен, че там най-гадната туалетна. Съседи? Да, туалетната се отваря, много интересно. Трябва малко по-силно. Малка мивчица. Малка мивчица, много малка. Огледало. Искам само да видите. Механизма. Цъкаш, не става. Оп! Дърпаш нагоре. И сега, гледката от нашия балкон. Ние вече снимахме гледката от стаята ни. Тя от коридора. Оп! Ако заведение. гладнеем, могат да ни подават манчо от тук. Да, да сега мина селекторката ми в другото. Да. Значи е интересно. Той изглежда яко Иди беше малко другото. нагоре. Видете, готвено е, да. Да. Не,